Здравейте, аз съм Шаро Хексик, както виждате днес играме Foaming Home и това е една нова игра, която наскоро излезе и реших да я пробвам. Играта е оригинална, да не се чудите. Може да си я закупите от Steam, ако желаете, ако изобщо се продава, се още отдера знам. Така! Започваме ние с мен и това малко роботче. Айон! Така. This is not a simulation. I repeat, not a simulation. Добре. Fuel reserves as per protocol. И за какво ще се разбием някъде ли? Мале! Началото започва яко. И то е опасно. We're going down. Brace for impact. 3, 2, 1. The Forest номер 2. Разбиване в гората. Оу, oh, yeah! И рамената ми се режат, фак. Тъпата светлина е много ужасна, за съжаление. Мале, сега ако има канибали, ева ба права на тия пичо, ама да са роботизирани канибали. Day 1. Съзние, добре. Repair. Not exactly a textbook landing. We obviously miscalculated the force of gravity on this planet. Checking onboard units. Добре. Engines. Failed. Failed. Checking mobile unit. Please. Ion, arm yourself, then try to climb the rock opposite the ramp. Тук имаме L. Ох, те с простотири трябва да чета, бе. Чайте, инвентарито ни е с I, естествено, items. Така, няма кой да ги чете са. Не съм чел абсолютно нищо за играта и си нямам идея какво трябва да спре. General, ала-бала глупости. Така, fuel up. Добре. О, движим се. Мога и да спринтирам. Space. Оу, oh, yeah, bitch! Mobile unit agility status. Success. Добре. A spark of hope. Still, you are a trainee on a forgotten planet. Оу, забравена планета. Окей, брат, сега да изляза навън. Ето пикъп. Какво трябва пикъп на? Траба! Взех траба! Оу, ея! Еба си машината съм. И какво съм, мога да шивам? Леле, сребата. Пичуем. Това е The Forest 2, аз ви казвам. Да, малко графиката по-скоро. Чайте да ми зареди. Ок, скачи го. Ох, абе, това ми сваля кръв. Някакъв регенерейшн. Реген! Добре, аз са на къде да ходя, като то няма никакъв реген, я. Уху! Ще хора натам. Аре, брат. Много трудно се управлява това чудо. Така. Крафт фюел. Добре, как се крафтва? Абе, защо не ми го пише, бе? Така. Ей, с такива се крафтва. Добре. Seeds и митокс. Така. Откъде мога да ги взема? Добре, качих се тук горе. Опа. Ама аз не виждам такива габелки. Уху! Ей, тук има нещо. Така. Може да ги пикапна. Да ги фрасна. Low fuel. Добре, брат, разбрах. Сканираме. Scanned matter categorized. Photonics. That is strange. But good for us. Да, но ми трябва гориво, не ми трябва такива простоти. Играта между другото върви доста зле. Не е на 60 FPS. Не знам на каква графика играя. Но тежка е като гел. Така. Фотоникс. Добре, на мен ми трябва за фюл. Сидове и такива. Добре, как да ги взема, бе? Я.
Такива вече имам. Оу. Но графиката е много яка. Играта е адски красива. Звуците също са горе-долу добре. Там виждам някакви черни дупки. Това какво трябва да е? Мерзивка. Сканираме. Добре. Ами това екстра сид, супер. Ето намерихме сидове. Само това не трябва. We must phone home. Да, бе, знам, че се фон. Seeds. Part 1 of the fuel recipe. Да, бе, знам, че... Now look for mushrooms. Mushrooms, гъби. Take care of your structural integrity. Avoid heat. Avoid aggressive life forms. Avoid falling from great heights. Добре, спокойно. You can improve structural integrity with hull repairs or circuit purge. Това какво е? Did you notice the symbols on your compass? Once the resource is scanned, your compass will point to similar signatures. Добре, бачи, аз нямам фюл. Remember, variety is the key to learning about the planet. Keep exploring and identifying new resources. Брат, знам, ама нямам гъби къде. Matter categorized. Crystal. These crystals are clean enough to use for all kinds of data transmission. Добре, супер. Out of fuel. You are at less than 10% of your fuel maximum. Refilling your tanks has high priority. Да, но как да го кратна, когато нямам... Добре, Гъби! Гъби! Къде сте, бе? Добре, не може ли просто да ме тесне една светкавица и да се заредя? Да, и сега ще почва да умира, нали? Айде! Силата ми окапа. Вече двам ходя. Защо работиш на гориво, бе, брат? Моля ти се, светкавица, удари ме. Трябва да ме заредиш. И какво ще стане, ако ми свърши горивото? Ще умра? Или просто се разгубя? Дейм! Добре, трябва някъде натам. As if the planet is sucking the water out of them. Strange. Спокойно, ще се справим. Ако трябваш хора в огъня да се запаля. Ай, там има май гъби, бе! Да, това трябва да са гъби! Газ! Газ, сине! А така давай колкото можеш! Не, това май са цветя. Във отдера знам. By the way. When I checked your subsystems, your memory extension was unresponsive too. Wow. For now, you can only store a limited number of units per item. We will see if we can fix that later. Okay. Ще го фиксам. Това явно е, както казаха, гъбелка. Ето ги! Дай, сине. Това вече са гъби 100%. Трябват ми две. Scanned matter categorized. Mitox. Да, Майтокс, браво. Now check your inventory and craft some fuel. Уху! Заредихме се! Е, тая игра е много яка! Това е The Forest номер 2. За жалост, The Forest ми е бъгнала и нямам как в момента да я продължа. Трябва да чакам да се оправи. Затова, пичове... Окей, брат, спокойно. Да, Hull Repair, Restore 30% of max, добре. Значи това трябва да го направим. Само че ни трябва е тази глупост. Ще открием всичко. Трябва да се пазим от огъня, което е яко. I am losing power from a short circuit, Ion. You need to craft some circuit purge to fix my circuitry. Да, точно това говорих, е това. А не, е това трябва крафтам. Добре, трябва ни гъба и рулс. Спокойно не е! Ще се справим, брат. Не се притеснявай. Карта нещо имаме ли, бала? Да, имаме трънки. Разполагаме с някакъв прът, с който... Не мога да направим нищо. Мога да си шибам здравето с него, като цяло. Нищо повече. Seeds. Абе, то горе си изписва на къде какво има.
Добре, натам има някаква тръбичка, на нас не ни трябва тръбичка, на нас си трябва това другото. Аха! Ето натам. Това да не ви казвам на какво ви прилича. Чайте са, кое от двете търсим? Това вече го имаме, трябва ни другото. Дем, защо е толкова малко? Едва го виждам. Добре да е. Дайте да потърсим габелките, пък после ще видим за останалите неща. Давай. Аз това не го бях забелязал. Опето тук. Да, много е полезно. И помага адски много. Тъй. Сега не остана само и това нещо. Куци, няма идея защо ни е. Това няма никаква логика да събираме рулото, само се тая. Вау! Арде, вземи го! А, лимит, добре. Чайте тогава си крафтем... what the fuck? Fuel, чая така. Нека си крафтем fuel. Защо сме достигнали лимита. Той изчезна. Ами... нататъка изглежда, че има някакви такива. Сега ще разгледаме, ама то да не би да се крафтат по някакъв начин тези глупости, бе. Ноуп. Не мисля, че се крафтват. Трябва да ги взема. Не, това не е това, дето ми трябва. Такова имам. Добре, моторват. Разпарчатосаното откъде да взема, бе? Руц, аз пък. Оф, ами... е, напред има някакво. Using sprint mode requires energy. Your batteries are below 75%. Sooner or later, you will need to recharge them. Е, стига да е, сега ще ги речарджвам пък аз. Батерии, фюеве, тука... Power cell unlocked. Ето го. Добре, това трябва ми е енергията. Което значи, че като почва да се хаби, ще трябва да я сменя. Играта е много яка, идеята е брутална и като цяло ме кефи. Роботизирана The Forest. Така, напред имаме някакви диаманчета ли са, какво са... Е, това не мога го изкача ли, бе? Не, нямам пауър. Ох! Свали ми се кръв. Вау! Щеше да е яко, ако имаше някакви станции. О! Като казах станции, тук открих нещо интересно. Я? Лавата гори! Дем! Окей. Качихме се тук горе. Я да ми сега какво има тук. О, там е някакъв портал! Вау! Бас яката игра. И сега тук какво? Ами, нищо? Вау! Останах разочарован. Абе, а къщата ми ще се маркира ли по някакъв начин? Не. Добре. Трябва да запомня, ако не... оставам изгубен. Forever and ever. Вау. Играта е много яка за експлорване. Тук ако падна направо, ще туп надолу мъртъв. Сигурен съм. Абе, тази пеперутка да не ме изяде, бе. Я дайте си таковам фюела, да съм сигурен, че имам.
И няма да излезе да си крафтна още един. Нека си имам. Такова може да си направя, ама нямам таз глупост. Добре. Абе, аз нали трябваше да поправя нещо там на кораба? Чайте така бавно да падам, да не ми сваля кръв, ще... Не ми се мре. Хубаво, че намерих начин да изляза от кораба, да, защото видяхте как се чудех какво да правя в началото. Охо, как... А! Оф! Сериозно не съм ги видял, бе? Баси тъпите корени. Да бе, да бе, знам. Знам, не съм бавен. Окей, на 100 съм. Абе, това ли ни е батерията? А, това ми е било батерията, това не ми е било карта. Аха. Или, нещо съм грешка. Добре. Значи той не ги изписва корените, а трябва да си ги гледам как стърчат, окей. Да, това очевидно е батерията, я да видим. Use power cells to increase your stored energy. Окей, добре. Това е. Уху! Играта няма да бъде лесна. Но пък ще бъде интересна. Сега обаче не знам как да потуша този огън. Че да си вляза в кораба. Защото ако се доближа, ще ме изгори тука. Това съм убеден, трябва по някакъв начин, не знам. Или да не се връщам направо. Хм. Май най-добре ще бъде да не се връщам. First person, има ли това нещо? Не. Вау. Окей. Seeds, by the way, are essentially biological bombs. Some of them contain a whole new tree. Вау. Добре. И къде мога да ги видя тия whole new tree-та? От кои сидове по-точно я? Хм. Интересно. Така не мога ли да взимам? Не, не мога да взимам корени така. Тая ме е такова, но няма да го взимам, защото имам уш. Я там това черното искам да видя какво е. Аз не знам картата, иначе можеше да се ориентирам по някакъв начин. И ако бях гледал естествено някакви лауктрута, щях да знам какво да правя и щеш да е по-лесно. Мисля, че целта е да се върнем на планетата си, пък не знам. Това какво трябва да е? Това май мога да го хвана. Да. Това е газ. Unknown. Filed under black residue. Analysis initiated. Добре, може би ще ми потрябва. Аха! Ето roots. That is very good. The black residue is a natural high frequency transistor. Exactly what we need for circuits. О, супер! Чакай. Затова. Чакай де. Ново ли ми се отключва? Не. Добре, се там. Може би по-нататъка... Добре. По-нататъка ще ми се отключи някаква защита срещу този огън, защото аз много лесно умирам от него. Достигнахме максимума на тия глупости. То няма DZ да си направя, значи имаме Fuel. Power Cell. Нека имаме една. Това не ми трябва. Затова нямаме така иначе материалите. Добре. Графиката е много яка иначе. Единственият проблем е, че не върви много гладко. На вас ще ви върви гладко, защото го снимам с 30 FPS, обаче аз го усещам. Я да разгледам още малко, пък да видим. Оу, лява. Не, чайте, това ще ми свали кръв. Трябва да внимавам от нея. Ох, тия дървета, как така? Оу, не мога ли го хвана някого? Защо така изведнъж изчезва? Интересно. Абе, май се стъпва, аз нямам ли някакво фенерче? О, включи се фенерче. Или, то си беше включено, не знам. Това моля го събира. Чувам някакви звуци. Вау. Сърно имаше някой. Аре бе, не моля да спринтирам. То спринтира по 2 секунди, после спира. А, то се цъка шифта и се пуска, не се задържа. Добре. Аз съм малко ретарднат. Я нататък какво има, че натам май всичко експлорнахме. Целта ми е нови неща да намирам.
Пък да видим. Ние не част така мога да си живея вечно. Тук има корени, чайте, трябва да ги взема. О, те пък са някъде натам. О, черно! Бум, бич. Така. Ядем нататък. Оо! Какво? That was an advanced civilization. We are not the first visitors, Ion. Wow. They vanished. Or maybe they're still around. Добре. They might be hostile. А да бе, хостайл, ти лути си, каш се хостайл. А тук нещо има за вземане, а черничко. Как бе, пичове, няма да бъдете лоши, нали, плиз. Да, то като гледам този огън, така малко се съмнявам. Еми, пичове, аз мисля да приключвам до тук с този клип. Надявам се играта да ви е харесала, ако искате да гледате още клипове на нея, харесате този клип, оставете твой коментар и се абонирайте за моят канал, за да ме следите всеки ден. Боричах с мен, ще си имам следващия клип. Бай-бай!